Опа, здравейте, пичове, и добре дошли в моя канал. Аз съм те последните кака ви желати и днес ще звъним на страшни обладани номера, като вие искате да звъним на страшни номера, много от вас искате да звъним с номера и сега се осмелявам да звъним на страшни номера. И да, и не се правите, се абонирате за моя канал на голяма камбанка и да цъкнете палец нагоре, че ми подкрепите. И ще изменим на номера 1000. Да, и всяка да изменим номера 1000. И да, тук с дядо нещо там е. Ето, може да се види май. Да, ще видя. И да. Ще направя втора част, ако искате пак да ходим на изставяне сгради, защото един моят приятел ходим на изставяне сграда, май беше събота, или не знам, аз ще ме се обадя, когато може да отидем. Ходихме до изставянето сграда Кинокосмос, но сега е тук да снимна страшна мера. И ще изменим на 1000 и на 999 ще сменим. И да. И нямам търпение. От доста време не сме снимала страшни номера. Май от доста време. Да, от доста време не съм. И взел съм телефончето и ще звъним на страшен проблем. Тук ще чува някакво ехо, но както и те, тук нещо пусна преди малко, там се пусна нещо, но няма значение. Ще звъним на да. И първият номер е номера 1000. Аз много харесвам номера 1000. Не знам колко харесвам, но номера 1000 е сега ще наберем. Тук е малко слънчево, но ми харесва. Направихме си телефончето. Малко ще си малко мещите, но не мещите, но да, добре си е. И ще снимем номера. Страшна номера. Нямам търпение да снимем. Така, първият номер е номер 1000. Те изстави на тази линия, други първат е там в Исъм вземен на този номер. Дали е така Исъм вземен, никой не знае още. Или нещо от сорта. Не е казано дали знаят. Май никой няма да разберем пред историята на номера. Върши, че това номера на дявола, дали е така. Не знам, май малко не вярвам, че е номера на дявола или каквото ще си там, но не бираме. Ето го номера. Ето. Ако сега вижда. Ето вижда. Ето да ближи малко камера. Ето. На една минута затварям. И на мен бе предния път ми държаха повече минути. Но дали ще ме държа повече минути или не знам, ще видим. Още напред. Не ме затворя. Но тук само минутите брои. Нищо. Не се обажда. Но дали изпълнихме то номер 1000. Повече не от 10 от минута. Не знам защо, но и ми затвори. Затвориме този номер. Добре. Явно няма този номер там излечила прокълнатата музичка, но може пак на края на видеото да извинем номер 1000, ако искате. Следващия номер е моят номер, да видим дали той ще вдигне или няма да вдигне, дали ще покаже някакъв е вратата или няма. Ще разберем. Избраният номер е зает. Значи номера е зает. Хубаво, че е зает моят номер. Да, че е зает.
Така, набираме новия София, един номер, на който ще бъде, че изставим изставен Софийски затвор. Доста значила за този номер. Хората смятат, че той е изставен затвор, чува за някаква преконата музика. Да, аз много пъти се звънява на този номер София, дали някой ще ни вдигне, не знам. Тук доста крити става положението, но да видим дали ще съществува номера на София, дали някой ще ни дигне или предния път, като сме на този номер, ми затваря. Да, на една минута ми затваря. Не знам дали ще ни дигне и набираме. Ето. Избраният номер е зает. Моля, опитайте по-късно. Номерът е зает. Не знам що е след този номер, но набира се доста проколната музичка този номер. Но, добре. Сега набираме 606, май доста време, да, 606. Видим дали това е номер на дявол на светлината. По-скоро, ако му звънна от български оператор, казва, че такъв номер не съществува. Ако му звънна в Америка, май или съществува, или не съществува. Не знам, ще разберем и звънам. Номер е грешен или непълен. Ето го номера. Моля, проверете и опитайте отново. Да, май разправиш това. И то явно не става с този номер, така иначе няма да си получи тази работа и звъним на 999. Дали този номер съществува, това пак е на светлината на дявола, тук, да. И дали е така, не знам, ще разберем. Избраният номер е грешен или непълен. Моля, проверете и опитайте отново. Да, не съществува и този номер. Сега ще бъдем на 888. Този номер води се, че е там някой доверителница. Ако му спъна на аз съм, например, аз съм А1 и този номер така не съществува. Но тук ми казаха да попълна една доверителница. И не знам каква доверителница да попълна, но сега ще го докажа каква доверителница искате. Последните 4 цифри от номера на товарителницата и натиснете диез. За съобщаване на допълнителни уточнения, въведете 4-те цифри, звезда и диез. Ало. Ето. Има се отваря. Не е въведен номер на товарителница. Не знам каква доверителница, но моля да пишете в коментарите да разбера и аз каква доверителница иска този номер. Но доста крипи бих казала. Да, доста крипи бих го казала. И сега набираме. Много искахте да сме на 88. Аз сменях предния път на 88 и на парк, на Ходенитен парк и сменях точно на този номер 88. Миналото лято май беше му сменях на този номер. И се чуваше един мъж, ми казваше здрасти, аз му казах здрасти и ме пита какво искате, но като сирене опира, някакъв, който искате. Дали е така, не знам. И този номер беше блокиран. Вече е блокиран. Миналото лято му се нях на този номер. И сега дали ще стане и пишеше на Аремак, но преди не пишеше на Аремак. Не знам дали ще пише също.
този номер. Тук е някаква крипи музика. Да, някаква крипи музика, но не знам. Много странно номера 1100 и се отваря много по-ръчно. Окей, няма да ми се отваряш, но... И сега ще звънем на номера. Подана черната. Дали ще ни дигне някой, няма да ни дигне. Не знам, ще разберем. Окей, сега тук с апарата. Така. Направление не може да се избира автоматично. This destination cannot be... Това международно направление не може да се избира автоматично. Този номер направих една американска игра. Този номер пише, че е някаква американска игра, която не бива да играеш, но направих го. И наистина, затворени мигновено. Не знам какво ми се отваря, но... Окей, последен, ако искате, последен номер и после звънем на 1000. Обещах ви да звънна 3 пъти май на този номер. Да, 3 пъти да звънна на този номер. И много хора смятат, че този номер може да ми последи местоположението и да му открия. Така съм чила по интернет, дали е така, не знам. Но набираме последен номер след това видео. Ето, намерих един номер, на който пише, че по някаква подана къща ще му звъня на този номер. И дали ще му звъня на опадана къща този номер, не знам. Тоест, цифрите са малко добре. И сега да видим дали ще не дигне някой или ако човек ще не дигне. Прочетох този номер, пишеше, че опада на къща и започнах някаква мистериозна крипи игра, като набереш този номер. Дали е така, не знам. Някаква игра на живот и смърт, като набрах номер 1000 и се извънах на моят двойник и той не ми вдигна. И сега ще разберем дали ще ми вдигнат или ако не ми вдигнат. Окей, ако ми вдигнат, те кажат, сега че души, започвам някаква крипи игра на живот и смърт. Не знам някаква крипи игра, но сега ще разберем дали съществува или просто е една измислица. Това номер. Така. Така, хора, тук що тръгнахме. Ето. Казахме на хората, че тук що тръгнахме.
никой, ние сме. Мгм. Който дойде ще чака. Да. И сега подействаме. Така, сега да видим дали този номер ще съществува или пък е една измислица. Защото този номер не се Сливата има ли? Няма. Сливата тук няма. Не, няма. Тай слива. И дали ще съществува Трябваше да взема съдо, да я напълни. ще го наберем и ще видим. Пукат ми ушите. На тебе пукнаха ли? Да. Защото от високото, тук сме на 400 метра над морското равнище. И да, хора. Ето. Пловдив е на 80 метра Охо. над морето. Значи, вижте номерите на Франция и ми се отвориха нещо. И ни вдигнаха, не знам какво ни вдигнаха. Май, ако съм друга държава, ще ни таксуват или не таксуват. Ето сега вижте. Да. Хубаво. И сега пак ще бъде номера 1000 да видим дали нещо ще ме издържа повече минути или не знам. Но аз съм чела доста истории, че това номер е много модерна американска игра, защото не е хубаво да играеш и набираш това номер и призбиваш съдбата. Звъниш на този номер и да. Сега да видим дали ще се съществува. И ето номер 1000. Няма никой. Ето. За сега. Тя е слаба, пък къпне. Ето. Да не забравя място. Не. Това е номер 1000. И после ми се отмината. И ми се отвориха. Не ме държаха около 5 минути. И се това номер 1000. Не знам дали да се плаша или не. Набрах от този номер, натисна на този човек ме изоставя на сграда и не ми вдигна. Това е шокиращо как не ми вдигна този човек. Не знам дали да се плаша или не. Ще се опитам да набера този път номер в София, да видим дали ще ми се отвори или не. Няма да ми се отвори телевизионната. И ще видим дали ще ми се отвори или не. Да видим.
хора. Надявам се клипа да ви е харесало. Към бяхме на вилата. Надявам се клипа да ви е харесало и направих тази поредица на тази номера. Ако искате втора част, когато снимаме страшно брой номера, пишете долу в коментарите, но доста ме шокирах този номер, как изставена тази сграда. Никой не дивина, просто една жена каже, спален номер е извън обхват. Не знам дали да се плаша или не. Набрах номера. Дали ще се случва или пък това е неплошно знае. И ще ви кажа чао и ще бъде пак снима как писа на нашата